Значи клас. Не може това да става. Не разбирате ли, това е за пети път да се излагаме така. Пред учители, пред сестри, навсякъде се излагаме. Ами това, да знаете, не е нормално. И за... Много смешно, Каляна. Да не си мислиш, че нямам трето око тук. Ма питам те, да не си мислиш. Искаш ли аз да оцеля сега как съм тренирала на розна топка? Но аз съм без да искам беше. Да, без да искаш ли нарочно. Ева и Калян, бележниците. Какво съм направила аз, бе? Какво си направила? Постоянно се кифлиш по време на час. Дайте си бележниците. Или искате да звънна на хубаво? На. Да. Капшвите двойчици и на двамата. Заповядайте. Да, духово, мерси. Не седя се, че ще изгубиш още мозъчни клетки. Заповядай, мерси. Ей, може ли потвърдя? Луда ли си? Това ми е единствената. Или аз ще го направя. Или Ева Бева ще... Не съм да я потвърдя вече. Благодаря. Госпожо, дайте ли какво направи тази бележника ми? Коя? Емануела. Ще не ме занимава с тези глупости точно ти, бе. Ама, трябва го лепа за осми път. Не ще го лепиш. Защо да не го лепиш? Мисъл, бро, това е бележник. Ама, госпожо, дай да ти го правя. Ма защо, бе? Ми, де да знам, госпожо, трябваше ме потвърди. Взимай си го, и такива лист си го взимай. Мен ми е кеф, че ти се двойка с бележника ти. Все тая. И вече имам потвърдения. Айде, най-кютетите. Защо че по време на час? Това не е нормално, но може да пише на сгъд. Време за задачи по математика. Така. Буквата 2. Буквата 2 е четно число, което се използва при дроби. При дроби ще го имате много път. Междучасие. Музика следващ час. Ах, човек. Марийке. Ема. Да не си казвам Ема, ако не съм взела тетрадката по музика. Мамо, реве... Там. Например, може ли да кажа мамо, реве? И тогава мама отиде и той не ревеше и го заключих. Мамо, реве! Така я направих, така че... И, тази тетрадка, чисто много ли е? Но защо, например, да не направим нещо като... Упс! Скъсах домашното, за да го предам на госпожата. Другото домашно, но така си знаем малко за брат място. И пак да добавя, ако да не се казвам Ема за тези тестове. Но това не е редно. Искаш ли да повториш пак или да плачкаш? Все тая. Остави ме на мира. Така да ти е за урок. И време. Какво е време? Абсолютно нищо освен от това. И малкият брат в тази предучилищна. Да ходим да го видим. Айде, ето го.
Кой махаш? Кой махаш? Я махну на хората. На хората махна. Ама, защо братия в яслата? Ди да знам, че вие остави го, че ще ни се карат. Да, вярно. Не знам. Яслата е много тъмно. Да, нали? Айде, лъжиме. Сигурно, че съм бременна. Айде. Сигурно, ще ми подводиш ли ръка? Защо? И защо си с нас също тъска? Защото на леката атлетика не ги дадоха. Искаш да го знаеш. Първото. Второто, което аз съм много изумена от вас. Мога да те помогнем, защото виж на момиченците какво си слагам. Такава да не рища. Кажи бе, ревно, какво ревно? Така. Знам, че е фейк. Как смееш? Слушай, древня, не искам да те слушам. Ти къде ще ми правиш, бе? Само народната ще видя. Селяни. Аз тим само да си измия ръцете. Ема, добре. И пази се, да не избяга си, пък го харесвам. Добре. Айде. Бейсбол! Айде. Супер яко. Енчи. Що се цилувате? Чакай. Това